на въздействието на негативните последици от климатичните промени. Между другото, нека да кажа, че това в енергийната част на програмата на ГЕРБ се разглежда и като антикризисна мярка в възможността за създаване на допълнителни работни места. Но нека да кажем, че по отношение на нуклеарните мощности се нуждаем и от спешно преразглеждане на нормативната база, защото там има смешни пречки, препятстващи осъществяването на въвеждането на такива мощности в експлоатация. Много тромава процедура и освен това излишни разрешителни режими, особено по отношение на изследване на електромагнитни въздействия от соларни батерии. Просто това е някакси, неестествен процес, няма нужда да се изследва нещо, което се знае, че го няма. Това по отношение на мощностите. Имаше конкретен въпрос за цианидите. Аз ще кажа, ще го добавя нещо. Това е съсловното колето и с много други неща се случва. Значи, политиката на тройната коалиция беше да държи потенциалните инвеститори дълго време с административни процедури, за да може да ги дори. И сега вече преди изборите може вече да се разрешат някои неща. Позицията на политическа партия ГЕРБ е, че ние нямаме пълната информация докъде са стигнали процедурите. Но всички подобни решения, взети от тройната коалиция, ще бъдат подложени на сериозна ревизия, ще бъде взето мнението на всички неправителствени организации, на местната общественост и не може да се допусне в 21 век цианидно производство на територията на Европейския съюз. И в този смисъл